Why so serious, son? Let's put a smile on that face. Според мен тя е социален феномен. Аз съм много щастлив, че тя уважи моята покана. Мексън, добре дошла. Добре, Парио. Смешно ли ти е? Малко само. Не мога наистина да казвам, че ми често откровено. Не мога да те взема да сериозно така. Добре, ще изчакаме да се успокои и тогава ще започнем. Добре съм. Чакай само да ми се махнат сълзите от очите. Добре съм. Да говоря. Много такъв въпрос. Аз не мога да ти кажа какво минава през Да, какво тия неврони тук, как кореспондират, как се чукат в главичката, изведнъж чакай тук да премеса два чувала в ораж и да си направя един тикток. Не стоят така. И остави другото, има хора, които го гледат това нещо. Еми да, смисъл. Добре, както ти да тебе, примерно ти е хрумнало да си сложиш маска на Спайдърмен и да правиш шоу, така на някой му е хрумнало. Така някой, много пъти примерно ми се е случвало, някой детенце идва до мен и оле, Мексън, много те обичам, смисъл. И като видиш тая радост, просто тая истинска радост. Това те зарежда, може би. Да, това в смисъл може да ти оправи не деня, ми седмицата ли. Тук ти има една аудитория, която те плащат, която първо мъже. Които какво? Гледат се? Примерно тебе, дето следваш такива жени. Скри са. И друг качил отгоре на машата. Вау! Има стена много. Ма това е смешно ли е било? Не е смешно. В смисъл той, ако гледа това видео, този човек, ще знае защо се смея. Ма вие сте имали заедно сцени с него или какво е било? Май нямахме. Той просто се качил на мачата. Да, той се качи на мачата за сцена. Аз бях просто отдолу. Кораба се рулеше и така. Да. На него му стана много лошо, което не беше смешно по никакъв начин на цялата ситуация. Но сега ти е смешно, като го разказваш. Цялата ситуация беше Да. И какво стана? от клатеницата човека му се, нали, се повръща. Да. Здравейте, скъпи спайдерменчета. Здравейте! Чакай да сложа камерата пред лицето ти, бе. Хайде да. Здравейте, паяжини! Очаквайте скоро гостуването на Мексън в най-новото кринч шоу на България, където тя ще гостува на Спайдърмен. Okay.